че не идват насам, кажи ми, че не идват насам. Стига си се молила пъти. Идват насам. Не, никой снимане повече, това беше край. Добре, ще го прибавя. Сега идват едни хора към нас, надявам се. Не идват. О, супер, не идват. Така, отидат там. Така, малко се побърка. Аре, ние ходим там. Аре. Нещо. Аре. Така. Сериозно няма говори с него. Така, втори вид приятели. Мисля, не. Соки рейс, бе! Така, Тя продължава. е смазка. Дай 40 хиляди вече. И той ли си хиляда? Оу! Оу! Чакай бе, ние го викаме силно, той падало. Добре, аре го фури. Втори вид приятели, значи ние с това момиче, къде сега снимаме, се познаваме вече 2 месеца, но си имаме доверие, смисъл пиче, Кой? който пита. Добре. Аз чух Другите са... момче. Другите не ми опадат чак толкова много, но... Като въто. Да, малко се чудих за какво става въпрос. Първият вид приятели ги ненавиждам, трети вид приятели... Това е от пинсета. Никой не го интересува! Третия вид приятели са печени, готини, но нямат и такова чувство за хумор, не са за смешни, смотани цели. Не са такива лигави като нашата в момента. Ние с Поли мислиме... Чакай, какво ще го кажа? Ще го кажа това именно. О, Вили. Това е първият ми епизод, той ще е кратък, защото е от 2 части. Защото някой без да иска спря клипчето. И така, това е за днес. Долу в коментарите може да пишете за ваши приятели. И за изрязване на... Да може да ми дадете програми за изрязване на клипчето. Ако ви е харесало клипчето, може да дадете палец нагоре или лайк. Tell me maybe. Ако не... Мога ми звънете 089-0839-606. Или он лайк. Вие знаете какво е. Да, няма харесаш. Добре, аз превеждам. Долу ще пише и в описанието. Внимай какво снимаш. Долу ще пише и в описанието. Долу в описанието ще пише и моята фейсбук страница и фейсбук профил. Александра на български М. Александра М. На български. Стай се, махай! Става и се махай. Така, окей. Само дете аз няма го стоя. Не сме чао, Чао, спокойно. чао. Дай ми телефона. Чао. Само къде ме водиш? Чао. Поли, спри, тъпия кли. Не сме чао още. Не съм се показала. Добре, това е Поли. Поли, покажи се. Не мога. Покажи се, де. Покажи ми ти. Това е Поли. Моята най-добра приятелка, с нея днес снимаме. Това е чао. Днес